Здравейте, това е Пресечна точка, предаването за геополитика, отбрана и сигурност на военния телевизионен канал. Военната история на България пази спомена за не един и двама герои. Някои от тях са добре известни на днешната общественост, други обаче са познати най-вече в средите на тесните специалисти. Една такава личност е Чудомир Топлодолски, летец и царски офицер, за когото съвсем наскоро военният телевизионен канал направи филм с заглавие «Чудото», чийто сценарист е полковник от запаса Димитър Недялков, а режисьор Марин Градинаров. Именно те са мои гости тази вечер. Останете с нас, започваме. Казвам добър вечер на полковник от резерва Димитър Недялков и на Марин Градинаров. Добър вечер. Господа, радвам се, че сте в студиото на военния телевизионен канал и то по един толкова приятен и в същото време значим повод, какъвто е вашия филм «Чудото». Кой е Чудомир Топлодолски, господин полковник? Чудомир Топлодолски е една от най-емблематичните личности на военната ни авиация от годините на Втората световна война. Да. Един от българските асове и в същото време един от най-умелите тактически командири в тази история, с изключителни проявления, за който, за съжаление, твърде малко се знае. Той е роден 1912 година, непосредствено преди Балканската война. 37-ма година, 25 годишен, завършва военното училище с звание подпоручик. След това започва летателната си кариера, като характерното за него е, че той е един от онези български пилоти, които завършват обучението си в летателна практика в Германия. И това му дава на практика възможността да се запознае непосредствено с най-модерната авиационна техника от това време, както и след това да подготви цяла плеяда български бойни пилоти, които устояват суверенитета на българското въздушно пространство и не само на въздушното пространство и на българската територия, такава каквато е била по това време, а тя е била с доста по-големи размери. И в крайна сметка, тъй като събитията са били изключително крайни, той е избран от самите пилоти за командир на 36-ти Орляк, който е военното формирование, авиационно формирование, което е понесло най-голямата тежест от борбата за този суверенитет на въздушното пространство. Орляка, който е постигнал най-много въздушни победи, 39 въздушни победи под негово ръководство, разбира се. Господин Градинаров, за една такава личност, за да се направи филм, какви са предизвикателствата? Основното предизвикателство в този филм беше липсата на достатъчно материал и живи хора, и още хора, които да познават тази личност и да могат да ни разкажат спомени за него. Пък и снимков материал нямаше, архивен киноматериал много трудно се намира за това време. Изобщо като визия всичко беше много трудно. Бедата е, че почти единственият човек, който най-добре знае всичко за този герой, е до мен стоящия господин. Този това е сценарист на филма. Това е сценарист, ама той е участник във филма и то така в скепа и от участието е негово във филма. Той най-добре знае цялата история. Слава Богу, че има млади момчета авиатори, които се интересуват от темата и от героизма и от тези славни времена. Слава Богу, че ги има и тях и те участваха във филма и то ще видите, ако гледате филма, че доста достойно се представиха и те. Още сега зрителите ще видят в рамките на предаването няколко откъса от филма, които вие така любезно ни подготвихте при предаването. Нека да пуснем първия от тях, в който участват част от семейството, най-общо казано, на Чудомир Топлодолски, нали така? Точно така. Той имаше един глас дрезгав, като на Армстронг, дето ма викаше 1000 лъва излизат от устата. Характерен глас. Няма начин. Много пъти сме били някъде и сега, чудото, по гласа те познахме. Той имаше един глас, който наистина го отличаваше от останалите хора, доста боботещ така.
И може би това ме беше стресирало в самото начало, тъй като аз свирих на пиано по едно време и така по баба ми по елегантно и нежно подходеше към мен, и той като се върнаше от работа и почеше да боботи, аз веднага се притеснявах от цялата ситуация. Той беше в моят спомен много силен мъж, който ме вдигаше. Аз бях детенце, разбира се, но много силен, може би и характер му сега вече на тези години, но когато, за едно дете той беше за мен една планина, на която можеш да се опреш. Господин полковник, казахте в началото, че Чудомир Тополодовски завършва военното училище. Това всъщност е военното училище на Негово Величество в София. След това учи в Германия. Това ли е естественият път на развитие за това време на българските пилоти? Не съвсем естественият път, тъй като тогава, както по военному бихме се изразили, нараства ситуацията в Европа. Кризисният момент за българската войска е, че след Първата световна война, благодарение в кавички на Ньойския мирен договор, ние нямаме право да имаме военна авиация. И до Солунското споразумение от 1938 година ние нямаме такива права. Тоест България няма бойна авиация де юре, а и де факто до голяма степен. И за да може след очакваното отпадане на тия ограничения на Ньойския мирен договор, ние да имаме все пак подготвени пилоти, голяма част, а това са подбрани млади мъже с доказани качества, един от които и Тополодовски, са изпратени в авиационни школи точно да усвояват перспективна авиационна бойна техника. Значи има класация и той попада всъщност в най-добрата школа по това време. Това е немската авиационна школа с доказани качества. Освен в Германия, български бъдещи бойни пилоти се обучават в Полша, в Унгария, в Италия. И всъщност те на практика представляват гръбнака на българската военна авиация в нейното последващо превъоръжаване и играят ключова роля в въздушната война над България. Казахте, господин Градинаров, преди откъса, който зрителите видяха, че така сте срещнали проблеми с осигуряването на необходимите материали за изготвянето на този филм. Как е възможно да няма материали за живота на един толкова богат житейски и професионално офицер? Това съвсем ясно става ясно от думите на полковник Недялков. И по това време не са били на мода селфитата и многото снимане и сегашните камери, лесното обслужване на камерите и суетността, вероятно. Хората си гледали професиите, гледали са защитата на родината и това е една от причините, основните причини. Да не забравяме, че техниката е била на съвсем друго ниво по това време и не е била така разпространена. Авиационната техника е била на съвсем друго ниво по това време, но ето въпреки това виждате какъв пилот. Само нравствеността обаче е една и съща във всички времена и нещото, което ме така много впечатли в героя и в неговата душевност, това е неговия морал и неговата почтеност. Изключително това са качества, които са позабравени от съвременника, нашия съвременник и от нас, вероятно. И не ги цениме така, както е било тогава. Като казахте обаче за суетата, аз по никакъв начин не съм привърженик на това явление, но знаете ли, струва ми се, че ако поне малко и суетата е допринесла за това да направите такъв филм, то можем да се опитаме да погледнем положително. Така е, защото артиста не живее от пари, живее от аплодисменти. Естествено, че суетата, всеки артист съдържа в себе си суетност. Съвсем е нормално това. Всеки човек на изкуството малко или много иска да покаже някакви възможности. А тук обаче причината беше доста по-друга. Причината беше, че това беше един световно неизвестен човек за България. Пък вие във филма ще видите, господин Недялков говори за това, че американците правят филми от доста по-незначителни герои и ние се възхищаваме на тия филми, екшени какви ли не, с милиони бюджети и милиарди, да. Обаче ние за нашите си герои нищо не знаеме. Идеята беше да възкресиме този човек и новото поколение, нашето поколение и по-младите да нещо да разберат за него, че имало и такива времена, че имало и такива родолюбци. Господин полковник, вие имате ли обяснение за самия вас? Въобще търсили ли сте отговор на този въпрос? Защо такъв офицер като Чудомир Тополодовски на днешно време остава известен само за хора като вас, които са тесни специалисти? Той отговор е прост. Ние винаги сме си задавали въпросите.
Особено аз съм от това поколение, което е получило офицерските си пагони нали, преди 89-та година. Значи, там целенасочено всичко свързано с царските офицери, с тяхната дейност, нали, така само прозираше в определени издания. Но общо взето това си оставаха неизвестни за нас личности, а всъщност естественият път е ние да следваме. Независимо какви са били, те са бранили българското небе. Но тая цензура, до голяма степен между нас казано и автоцензура, защото в други страни, примерно като Унгария, като Чехия, Полша, и тези хора все пак си оставаха известни. Но той режимите при тях са били така, по-различни. По-интересното е след 89-та година, да. Пак поради някаква криво разбрана автоцензура, тези хора пак остават неизвестни. И тъй като аз познавах част от тези мъже, които живееха в София, български пилоти, царски офицери, те много се надяваха, че ще бъдат извадени от това забвение. Защото те са платили много жестока цена. Да. Биеш се, проливаш кръвта си, погребваш другарите си, всичко това го правиш за отечеството и изведнъж идва някакво състояние, в което те обявяват за враг. И въпреки всичко, ти оставаш верен на принципите си, на родината, на отечеството и живееш. Това е един от типичните примери. Той е бит, репресиран, отказвано му е бъдеще, каквото и да било, и въпреки всичко той остава в България и доказва себе си по начин, по който дори и новата система отчита неговия принос за строителството на нова България, така както е било определено. И това е един пример и за нас, и за всички хора, които сега системата се сменя, но принципите свързани с това да служиш на отечеството, да приемаш България като майка, на която, както се казва, всяка вечер да се питаш какво си направил за нея, това е един от примерите за съвременните поколения и особено за съвременните политици, защото идват, ние сме в трудни времена и трябва да си отговорим на въпроса как да постъпваме. И една от целите на този филм, освен да възпитава, е да покажем един от примерите, да. За това при далеч по-трудни условия един човек как е постъпил и какво е направил за отечеството си. И в едната ситуация, нали, говоря за войната, което е най-тежкото изпитание в историята на човечеството. Това е най-тежката въздушна битка, която сме водили. Въобще в историята на цялата. И след смяната на режима, когато те поставят в една абсурдна ситуация, а той е бил вече женен, имал е семейство, имал е деца, какво е направил? Така че хем да отгледа семейството си, да го осигури, хем да служи на държавата по правилния начин. Сега, когато става дума за смяна на една система с друга, аномията е неизбежна. Това обаче, разбира се, не бива да бъде проблем за морала, тъй като вие, господин Градинаров, заговорихте за това, за морала. Навече въобще темата за морала, как успяхте да я вплетете в самия филм? Излъчва ли самия филм морал? Създава ли се усещането, че всъщност ако аз си задавам въпроса, що е то морал, гледайки филма за Чудомир Тополдолски, мога поне отчасти да си отговоря на въпроса. Дъщеря му на Тополдолски казва следното нещо в началото на филма. Как може да оцените един човек? Да. Един човек може да оцени много лесно. Ако този човек има морал, пишете една единица. Ако този човек произхожда от добро семейство, добавяте една нула. Ако е образован, още една нула. Ако е честен, интелигентен, добавяте още една нула и така много нули според неговите качества. Обаче, ако той няма морал, махат единицата. Тоест остават само нули? Остават само нули, да. Не беше трудно, защото всичките тия хора от това време са морални. Всичките тия хора. Да. Просто това са други хора. Това са хора, които ние сме позабравили, че бихме могли да притежаваме тяхните качества. Беше трудно. Войната наистина е, както казахте, най-тежкото изпитание за човечеството, но когато то се намира или когато едно общество се намира в условията на това тежко изпитание, господин полковник, то може ли да на базата на това да бъде и по-морал? Разбира се. Тогава проличава ценностната система на обществото. И тогава проличава
всъщност едно общество дали е такова и дали може да се обедини около някакъв идеал. Да. И това са примерите. Най-тежките изпитания на войните за национално освобождение и обединение, Втората световна война, това са съвсем много тежки казуси. И е едно от най-негативните неща сега, че тия, това са уроци. Това са пуки от практиката. Във всяка една държава, която често пъти цитираме като пример, като отворите учебниците и прелистите и ще видите, че тя си извлекла пуките от практиката, научила си уроците. Докато при нас, като прелистите учебниците, те децата ни затова не ги знаят, защото вътре няма такова нещо. Няма ги тия хора. Аз не говоря конкретно за Топлодолски. Преди време цитирах в едно друго предаване, им казах, прегледах три учебника за тая въздушна война, има в един учебник едно изречение, то кратко. И то не мога да разбереш кой срещу кого се е бил. А виждате, там се раждат характери, които трябва да бъдат примери за нашите деца. И когато, защо го казвам това? Нали, ние сме тук, говорим с вас, но голяма част от младото поколение то гледа навънка. И една от причините е, че зад него няма ценностна система. А това е базата на нашата ценност. И Топлодолски, и хора като него, защото благодарение на такива хора, на такива характери, България съществува. Ние не ги знаем, голяма част от тях. Но благодарение на това, което те на практика са направили, съществува българската държава и българската нация. Така, добре, нека сега да видим следващия откъс от филма, след което отново ще продължим разговора с вас. Гриняров, въпреки всичко, как се справихте с намирането на материалите? От този отказ става ясно, че определено сте се справили с тази задача. И въобще, как снимахте, къде снимахте, какво ви представляваше като усилие да пресъздадете личността на Чудомир Топлодолски във филма? На мен това ми е вторият филм за авиатори, който снимам при живота си. В по-късни години направих един филм за баща си, който също бил авиатор. Да, си го спомням този филм. Да, преди няколко години. И още тогава се сблъсках с недоимъка на материала, да. С недоимъка на живи свидетели. А тук още по-зле. От тогава минаха няколко години и тук нещата са още по-зле по отношение на живи останали свидетели. Материалът съществува, обаче просто там, където съществува, вероятно и финансите не винаги могат да ни позволят да ползваме всичкия материал. Справили сме се, слава Богу, с снимки от албуми на неговите родственици, с снимки, които моят уважаван сценарист е събирал през годините и той има най-богатата колекция. Да. Между другото, той има по-богата колекция от дъщерята, което за мен е малко недопустимо, но това е самата истина. Неговата колекция и тя, вероятно, от филма ще научи неща за баща си, които приживе, не ги знае. Само искам да добавя, че той никога не се е оплакал, като ставаше дума за неговия морал. Той никога не се е оплакал, въпреки репресиите след 9 септември. Значи и жена му, и дъщеря му не знаят за неговите неща, които се случвали в затвора, за побоищата, за репресиите върху. Те не знаят за това. Не го е казвал. Той, ако се той не лъжа, е българин. Ако се не лъжа, умира през 1987 година, ли беше? Да. Да.
Добре, а кажете нещо, няколко думи за съвременните снимки в граф Игнатиево ли снимахте? Къде снимахте сега? Да, в граф Игнатиево и в Долна Метрополия бяхме на трите места. Там имаше млади момчета авиатори, които са били ученици на господин Дялков, разбира се, и които с голямо уважение се отнесаха към екипа заради него. Благодарение на това можаха да ви разкажат, вероятно, да, достатъчно и, за Чудомир Тополодовски. Даже един от младежите, които ни разказа историята, тази съвременната история, когато се качил в Ил 14, да. Той разказа неща, които аз даже не ги знаех от сценария. Не знам, разказа някои неща в детайлите, в подробностите, той разказа някои неща, които не знам къде ги е чел, защото той е млад, няма начин да ги знае от личен опит и от личен контакт, но той разказа някои неща, които наистина мене така доста приятно ми изненадаха. И най-вече интересно беше, че тия момчета и в едното и в другото летище бяха пожелали сами те да бъдат участници в филма. Което означава, че ги интересува това нещо. Че не всичко е загубено за България, че младото поколение не е толкова загубено и въобще не всичко е загубено. Безспорен факт е, че е чудесно това, че ги интересува. Господин полковник, това, че има такива хора, за които господин Градинаров говори, че те се обучават за пилоти в момента, млади хора са, с какво чисто професионално? Тук ви питам не толкова като личностно развитие, защото това предполагаме по-ясно, включително и зрителите, но с какво чисто професионално това, че познават Чудомир Тополодовски като историческа личност, може да им помогне да бъдат по-добри летци на днешно време? Пример е това. Изключителен пример за пилот и за командир. Значи, ако в детайли тези момчета ние създаваме тук интерес, нали, целта на филма, аз я казах, но това е да възпитава у младите, да си познават предците, защото ние не сме имали такава възможност да гледаме филм за този човек. И първата книга, която аз съм прочел, беше на поручик Розев, след това излезе 70-те години на Стоян Стоянов и толкова. Сега ние говорим за човек, който е бил техен командир. Yeah. Всеки един детайл от неговия живот е пример за това как трябва да се държиш. А пак да кажа, това е военно поколение и там шанса, нали, да научиш повече е, че във всяко едно летателно командирско действие има резултат, който се проявява. Тоест, това е богатството на знанието. И е добре тези момчета наистина. И това е формат на тяхното бъдещо обучение. Всяка даскал ще каже тук е учебни планове, учебни програми. В учебните планове, учебните програми практиката, свързана с тези мъже, защото той е един от тях, трябва подробно да се изучава, защото това е познание, което ни е необходимо. Ходим, аз имам не знам колко курса на Запад, нали, Маршал център съм завършил, да. Там ми разправят техните приказки, нали, но това може да го приеме за сведение, това е за обща култура, но конкретиката, свързана с България, тя е изключително важна и ние имаме в лицето на подобни личности. А конкретно, като споменахте за Маршал, предполагам и вие, когато сте бил там, сте разказвал пък нашите истории, как се възприемате? Екзотика. Значи, положителния смисъл ли го казвам? В положителния, значи абсолютно непознато. Това, което аз и в Щатите съм бил на едно учение, отиваме там в един музей и гледам B-24 бомбардирал България. И отзад написани зад него сбор от неверни числа, от неверни данни. Викам, тя беше една приятна дама, шефката на музея, и обяснявам, аз съм български пилот, нали, лета на свръхзвукова материална част, тук съм на учение в Тусон, това е базата майка на американската авиация, там е един от най-големите музеи. И те взеха, че дойдоха и ветерани. И аз почвам да им разправям това нещо. Нали? Та импровизирана лекция се е получила. Абсолютно. Седат хората и слушат. Лейтенант ме се провождаше. Лейтенанта служа със внимание. И тя, жената, учтиво така накрая каза: добре, всичко това е страхотно, беше много интересно, но вземете го, напишете. Или направете някакъв филм, както сега прави. И го преведете, за да знаем ние. Това е нашата версия. Да. А всъщност аз им разказах истината. Защото там, като погледнете в един въздушен бой, американците свалили, говоря за 10 януари, който ние казваме тук, говорим за Тополодовски, свалили 23 самолета.
Нищо подобно. Свалили са един. А нашите са свалили и повредили 10 самолета. Въпросът е, за да се знае, ние трябва да правим подобни неща и да ги представяме не само у нашите. От сега това нещо ще се изгледа. Една, най-много две телевизии ще го покажат, за другите не е приоритет, нали? Така понякога отговарят. Предполагам, че го ще бъде показано и в поне висшето военно училище в Долна Митрополия, предполагам в военно. Разбира се, но мисълта ми е целево тези неща, за да се знаят, трябва да ги види света. Да. Защото света не ни познава. Аз, между другото, след тия срещи, след марша от център, прописах и всичко, което пише за българската авиация, излиза и на английски език, за да се чете и да се знае. И виждам, че има отражение, защото това е било преди 16 години. И вече, когато се пише материали по световната история, което да. Може да се прочете на друг език, да. Виждам, че го отчитат. Така че предизвикателството към медиите, каквато сте и вие, и към другите медии, е да се правят такива неща и да се показват на света. Нека сега да видим и последния откъс, подготвен от режисьора на филма Марин Гаринаров, тъй като много време до края на предаването ни остава, има още за какво да говорим. Изключителни снимки включваше тази последна за рамките на предаването част от филма. Много рядко срещани. Предполагам, че е било голямо усилие да се намерят, но тъй като всъщност съм сигурен, че е така, няма да питам. Предполагам, че и отговора би бил доста дълъг, нямаме и толкова време до края на предаването. Полковник Недялков, какво трябва да се случи, за да може личности като Чудомир Тополдовски да влязат в масовото обучение, в учебниците по история, в средното образование, така че да могат да придобият достатъчно популярност и в България, защото това вече в международен аспект, както казахте преди малко, сякаш е започнало да се случва. Тук се каза за морала на тия, дето пишат учебниците. Трябва да се сещат, защото аз съм се натъквал на много примери, когато винаги си намират оправдания, защо ги... Учебниците са университетски преподаватели. Аз не искам да говоря за това, но има и нещо друго. Целенасочено трябва да бъдат, защото учебниците са една страна, книгите са, нали... Младите хора искат да го видят на екран това нещо. И моя призив е към Министерство на културата, защото там съм се натъквал. Към други организации. Просто да финансират подобни издания на документално и игрално кино, които да показват истинските неща в българската история. Те възпитават поколенията. И това е въпрос на морал. И в надфис, който е до вас, и в министерства, ведомства, защото това касае всички. И това касае бъдещето на нацията. Ами то, един такъв филм всъщност съвсем спокойно може да е и част от обучението по история в едно стандартно средно училище навсякъде в България. Вие очаквате ли да ви потърсят или вие по някакъв начин да провокирате отделни директори, защото те имат тази възможност, все пак са автономни малко или много, да се организира някакво излъчване на този филм в училища и въобще как бихте реагирали на една такава идея? Предполагам положително, но все пак въпреки това питам.
господин режисьор? Сега, например, откакто сексуалното образование навлиза при 4 годишните, аз не очаквам никой директор да се обади да иска този филм. Така, доста се промениха нещата и понятията. Така че, за съжаление, нещата са доста печални в този момент. А то такъв филм и сексуалното образование не си пречат, според мен. Пречат си, защото другия е по-интересен. Да. Другата тема е по-интересна. Другият въпрос е дали при 4 годишните трябва да почва да се говори за това нещо. Това е съвсем друг разговор и много дълъг, да. Разбира се. Ми, ако някой пожелая, ние сме на разположение. Винаги можем. И ако случайно намериме друг бюджет, бихме могли да направим един много по-пълен филм с възстановки, да. С неща, които заслужава тая личност и въобще тия личности всичките. Бихме направили още един филм. Предполагам, че да, нали? Разбира се, ето за Стоян Стоянов сега се сещам за най-големия ас в историята на българската военна авиация. Не е то, правен филм. Точно толкова. Той е защитал... неизвестен, колкото чудо. Разбира се, винаги има нови неща. Там има наследници, има доста документи. Той е защитал София не само такива институции, които споменах. Тук е столична голяма община, може да се присъедини. Говорим тук за информационния център към Министерството на отбраната. Да. Това е, разбира се, доброто място, където тези неща могат да се случат, разбира се, с помощта на всички институции, които са заинтересовани. Тъй като Марин Градинаров говори за интерес сред младите хора, а вие имате достатъчно опит в работа с млади хора, можем ли да очакваме те самите да проявят интерес към една или друга тема, или по-скоро този интерес по някакъв начин от нивото на преподавателите, включително учителите на средно ниво, следва да се провокира? Със сигурност, значи провокацията винаги трябва да присъства. Младият човек очаква от нас да го възпитаваме и да му казваме неща, които са важни за него. Да. Когато ги кажем, аз съм, разбира се, има студенти във военна академия, слушатели, млади хора, не само там, значи имат страхотен интерес към подобни факти. И аз се чудя защо възраст, аз говоря за хора над 20 годишна възраст, до 50 и кусор годишна възраст, защо до тази 20 годишна възраст те неща са ги подминавали. Това е казуса. И една от причините, пак казвам, са, да речем, те писани неща, които... А има много форми да научиш един човек. Не е необходимо само да ги напишеш. Има различни форми, които могат да така по интересен начин да му бъдат поднесени. В днешно време има колкото искате най-разнообразни информационни канали. Разбира се, те всички могат да се използват, включително и за обучението на младите хора. Сега, тъй като буквално минута имаме до края на тази вечерното предаване, ще завършим с режисьора, който ще каже утре къде и кога ще се случи първото представяне на филма, но преди това полковник Недялков, ако има нещо според вас, което е много важно, което сме пропуснали в този разговор, сега е момента да го маркирате. Аз вече го казах. Просто всички институции в България да се заемат с възпитанието на младите хора, а това, което се опитваме да направим, е едно от формите за това възпитание. Има хора, които могат да го направят. Ние сме един от примерите, да кажа нескромно, но това трябва да бъде цел. И аз благодаря на информационния център, на Министерство на отбраната, лично на командира на военно-въздушните сили, на екипа на военно-въздушните сили, както и на хората, които участваха от авиобазите със сърце и душа. Завършваме с думите на режисьора, в ролята на режисьор Марин Градинаров за премиерата. Само две думи преди това искам да кажа, да благодаря на оператора на филма Борислав Василев, който така съудаен беше през цялото време. Съжалявам, че него го няма сега тук. Да, той е в отпуска в момента, но като се върне и другата седмица. Да, просто искам да кажа неговото име, да кажа, да. Че сме възхитени от неговата работа и много му благодарим за това. А иначе филма утре има премиера с още един филм в Евросинема, кино Евросинема, който се намира под Министерството на културата от 18 часа. Така че, на който е интересна темата, за която говорихме днес, и счита, че няма да скучае, нека заповяда в киното. Добре, господа, мисля, че съвсем спокойно по този начин можем да приключим тази вечерния разговор. Благодаря и на двама ви, че бяхте гости в студиото на Военния телевизионен канал. Искрено се надявам, че и занапред ще имаме поводи да се срещаме тук по такива едновременно приятни и важни теми, като тази вечершната. И ние благодаря. Добър вечер, желая на двама ви. И на вас. Уважаеми зрители, така приключва тази вечершното издание на предаването Пресечна точка. Пожелавам ви приятна вечер с програмата на Военния телевизионен канал.